Българската национална телевизия представя копродукцията на Евровизия детски драма серии. Щом трябва? В 8:30, да, добре. 9? Да. Да. Този от 9:30 го служи в 10. После ще се срещнем с него и ще поговорим. Не дай да си тътриш краката така. Хайде, ще закъснеем. Искам да останем още малко. Изключено. Защо? Какво каза докторът? Че имам силно гръбначно изкривяване. Браво. Ало? Добре. Не, не, не. Не. По-добре без брашно. Не е толкова сложно. Не, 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 не. Не. Затвори телефона. Изпомя ръцете. Ръцете и мисли за краката. Ясно? Хайде, сега ще го опитаме. Майка ти те търси. Мама е, яви се. Мама е, яви. Здравей, мамо. Так му влизах в басейна. Всичко е наред. Айде, чао. Да ти беше сложила микрочип, за да не се изгубиш. Мама е, яви се. Мама е, яви се. Мама е, яви се. Тъп телефон. Тук съм. Суша си косата. Идвам си. Добре. Мама е, яви се. Мама е, яви се. Мама е, яви се. Мама е, яви се. Защо си толкова сърдита? Не съм. Да си заредим телефоните. Къде е твоят? В раницата ми беше. Майя... Забравила си го на басейна. Кога го държа за последно? В туалетната. Може да е паднал там. Говориш така, сякаш е химикалка. Непрекъснато ми звъниш. Ти си виновна. Ти. Аз. Пети телефон губиш вече. Все едно ще ти купим нов. Разбърквай тук. Трябва да се обадя. Ало? Здравей. Здравей. Бабо, защо са ти толкова големи очите? За да виждам цифрите на мобилния си телефон. А защо имаш толкова големи ногти? За да играя игрите на тъчскрина. А бабо, защо са ти толкова големи зъбите? За да мога да те изям. С мобилен телефон никога не си сам. Хай файв. Каква тъпа реклама. Тъпа или не, утре ще ти купим мобилен телефон. Здравей, приятелю. Благодаря. Здравей, скъпа. Чакам. Да. Казваш, че се развеждат. Един момент. Майя, ще се видим на обяд. Ясно? Да. А тая колко по-млада е от него?
Тук е Луция. В момента не мога да отговоря. Моля, оставете съобщение. Тук е Луция. В момента не мога да отговоря. Моля, оставете съобщение. Ало, мамо! Майе! Обади ме се на този номер. Чао! В момента не мога да отговоря. Моля, оставете съобщение. Какво е семейство без мобилен телефон? Вълк без ловец. Бабо, защо имаш толкова големи зъби? За да те изям по-лесно. И ти можеш да станеш член на щастливото ни семейство. Само трябва да опиташ. С мобилен телефон никога не си сам. Какво е семейство без мобилен телефон? Вълк без ловец. Господине, забравихте си лаптопа. О, благодаря. Добро. Мама, како не? Извинете, господине. Да. Кой трамвай отива до Кромерец? Какво? Кой трамвай отива до Кромерец? Не на теб. Номер 3. Благодаря. Не, казвах на едно момиченце кой трамвай да вземе. Да. Нищо, айде, чао. Чакай. В обратната посока! Момиченце! Аз съм инспекторе. Да, тук съм. Не, няма. Да, добре, ще звънна. Моля, билети. Билети, моля. Забравила съм си картата.
Разправя ги тия на баба си. Плати си с СМС. Нямам телефон. Тогава го кажи на дядо си. С мобилен телефон никога не си сам. Хай файв! Хай фай! Хай фай! Хай файв! Хай файв! Ей! Добричък ли си? И ти ли си се изгубил? Не се бой! Ела с мен! Пипо, Пипо, къде беше? Къде беше, а? Да се прибираме? Къде беше? Хайде да се прибираме вкъщи. Здравей! Ти май не си толкова зле. Това ли е? Благодаря. Е, всичко е наред, когато завършва добре. Да. Баща ти те е търсил цял ден из града. Благодаря, моля. Мирко! Нали си Мирко? Имам добра новина за теб. Дошли се да те вземат и татко, и мама. Сдобри ли са се? Да. Мамо, казвах ти да не говориш докато караш. Налагаше се. Не видях един камък и хайде. А ти трябваше да ме чакаш там, където се разбрахме. Утре ще ти взема нов телефон. Няма нужда, намери го. Намерила го. Намерила си го? Да, но ще го нося с мен само ако обещаеш да не ми звъниш непрекъснато. Добре, съгласна съм. Чакай, трябва да се обадя. Защо? Шефът ти може да почака до утре. Добре, нека да почака. Мисля, че търся теб, Майя. Мен ли? Теп ли? Е, веднъж да ме потърси някой без телефон. Чакай. Ало? Не знаех, че имам участие в тази сцена. Гледахте хърватския игрален филм «Затвори телефона». Предаването осъществи екип на продуцентско направление «Култура и образование». Мобилни телефони! Мобилни телефони! С мобилен телефон никога не си сам! Мобилни телефони! Мобилни телефони! С мобилен телефон никога не си сам!